Формиране на промени в основа на съществуващи. Ще използваме данните от файла Survey 1, по които в предходния алгоритъм бяха изчислени точките за предпочитание към визуален стил на обучение. В методиката на изследване на стиловете на обучение е предвидено оценяване в 3-степенна скала. В случай, че дадено изследвано лице има до 24 точки, се счита, че този стил е пренебрегнат. Между 25 и 37 въпросният стил на обучение е второстепенен, а над 37 точки – основен. Ще зададем изчисляването на една нова променлива с оценките по тази скала. Трансформирането на количествена променлива в ординална става като се избере менюто Transform, Recode. В SPSS има предвидени два варианта. Първичните стойности да бъдат заменени съответните кодове в същата променлива и първичните стойности да бъдат заменени с кодове в една нова променлива. Тази опция е за предпочитане, тъй като е добре първичните стойности да се запазят. Избираме Recode into Different Variable, отваря се съответния диалогов прозорец. В лявата част на този прозорец има списъка на променливите, които има в отворения файл. Ние ще трансформираме точките за визуален стил на обучение, маркираме тази променлива и я изпращаме в полето Numeric Variable, Output Variable. В частта от диалоговия прозорец Output Variable трябва да зададем името и етикета на новата променлива. Нека новата променлива да се казва Visual по групи. Името на новата променлива трябва да отговаря на изискванията на SPSS за именуване на променливи, а именно да започва с буква, да не съдържа празни интервали, оператори за аритметични действия. Такива изисквания към етикета на променливата няма, така че тук записваме предпочитание към визуален стил. И натискаме бутона Change. В полето за визуален контрол се вижда, че колоната визуален ще бъде трансформирана в визуален по групи. Как да стане тази трансформация се задава след като се натисне бутона Old and New Values. Лявата част на диалоговия прозорец се задават старите стойности, а в дясната част с какви нови да бъдат заменени. Стари стойности. Опциите, които са заложени в диалоговия прозорец, са няколко. Конкретна стойност да бъде заменена с някаква, липсваща стойност да бъде заменена с някаква, System Missing. Определен интервал от стойности да бъде заменен с някаква стойност. Ще ползваме малко по-късно тази опция. Тя става активна, когато се активира бутонът Range. Стойности, които са по-малки или равни на дадена стойност. Тази опция се активира, когато се избере Range Lowest True Value, по-големи или равни на дадена стойност и всички останали стойности. По данните от примера, всяко изследвано лице, които имат резултат под 24 точки, трябва да попадне в първата категория, така че активираме Range Lowest True Value и задаваме граничната стойност от 24. Тези изследваница ще попаднат в категория 1. В полето New Values Value записваме кода 1 и натискаме бутона Add. Следващия интервал беше от 25 до 37. За да зададем границата на този интервал, активираме Range и задаваме от 25 до 37. Обектите, които имат такъв резултат, ще получат код 2, т.е. те ще попаднат към втората категория на новата променлива, която е ординална. В случай, че дадено изследвано лице има над 38 точки, активираме Range Value Through Highest, записваме границата 38 и задаваме код 3. Натискаме бутона Add. Когато натиснем Continue OK, се появява аутпута на SPSS, IBM SPSS Statistic Viewer, в който
е публикувана информация за осъществената трансформация, а в таблицата с данни се появява новата променлива, в която фигурират кодовете по начина, по който ги зададохме. След това преминаваме в Variable View, колона Values, задаваме какви етикети съответстват на дадените кодове. С код 1 кодирахме лицата, при които визуалният стил на обучение е пренебрегнат. С код 2 лицата, при които визуалният стил на обучение е второстепенен. Натискаме бутона Add. С код 3 лицата, при които визуалният стил на обучение е основен. В случай, че желаем да променим или да махнем някой от зададените кодове, можем да го изберем, да натиснем бутона Remove и да направим някаква корекция в него. В случай такава корекция не се налага, поради което натискаме бутона OK. Нека да видим в файла с данни какво е станало. Кодовете, които зададохме при трансформирането и етикетите, които зададохме при дефиниране на тази променлива. Трябва да обърнете внимание, че ако в първичната променлива има липсваща стойност, при така направеното задаване, като липсваща, се оказва тази стойност и в новата променлива, която сме задали. Така, например, първото изследвано лице има 30 точки за предпочитание към визуален стил на обучение и за него този стил е второстепенен. За разлика от него, третото изследвано лице има 38 точки и за него това е основен стил на обучение.